Тази реплика всички я знаем. Но зад смеха на Тодор Колев се криеше един гениален ум, който виждаше абсурдите на нашето време по-добре от всеки друг. През втората половина на 80-те Тодор Колев беше на върха. Филмите му бяха отдушник за хората. Ние се смехме на героя му, но всъщност се смехме на себе си. Той беше малкият човек с големите мечти. С цигулка в ръка и тръв в очите. Неговият хумор беше интелигентен, остър и винаги в десятката. Когато дойде демокрацията през 90-те, много актьори се загубиха. Но не и Тодор Колев. Той се преобрази. Той стана първият истински шоумен на България. Помните ли песента «Как ще ги стигнем американците»? Това беше химнът на ранните 90. Сарказъм, болка и надежда събрани в едно парче. В годините между 1990 и 1994, когато магазините бяха празни и хората объркани, Тодор Колев ни даваше утеха. Той казваше истината чрез шеги. Освен актьор, той беше невероятен музикант. Цигулката му почеше и се смеше едновременно. Това беше неговата душа. Неговият образ с мустаците и бомбето стана иконичен. Българският Чаплин. Никой друг не можеше да носи този образ с толкова достоинство. Но животът му не беше само смях. Той виждаше как културата се руши през 90-те. И страдаше за това. Страдаше тихо. В един момент той дори стана дипломат в Канада. Представете си любимият комик като сериозен държавен служител. Животът му беше филм. Днес, когато гледаме старите записи, разбираме колко пророчески са били думите му. Той предвиди много от проблемите ни. Въпреки славата, той ценеше простите неща. Обичаше да се шегува с фалшивите уксове и предпочиташе обикновения бобър и хляб пред хлевера. Няма кой да го замени. Няма днешен комик, който да притежава тази дълбочина и тази тъга в очите. Репликите му от опасен чар и двойникът се предават от бащи на синове. Те станаха част от българския език. Тодор Колев не беше просто звезда. Той беше наш приятел. Човекът, който ни разбираше без думи. Песните му още звучат по празници. Но в тях има една нотка на носталгия по времето, когато бяхме по-млади и по-наивни. Какъв е урокът на Адама? Че трябва да се смеем, дори когато ни се плаче. Че иронията е най-силното лъжие на интелигентния човек. Той си отиде, но усмивката му остана. Тя е отпечатана върху лентите на филмите от 80-те. Тодор Колев, истинският герой на едно объркано време. Благодаря ти за смеха, майстор. Коя е любимата ви реплика на Тодор Колев? Напишете в коментарите и се абонирайте за Bulgarian Ducks.